Айде бе! Мари! Мари, аз те снимам. Айде! Ай, кажи се. Кажи се. Деско, снимам ви! Снимай! Снимаме! Дей! Вържи го за педал! Вържи го за педал! Не, така че стане нещо. Лако, ти се караш назад? Митко! Не. Въгани! Бога, днес ще правим друго видео! Да. Еми, ако падна, не знам. Ще лети. Откъде и аз не знам? Ми, може би да излети малко. Само... Ако паднеш, сега няма да ревеш. Добре. Окей. Дали ти се смят? Не. Защото затискат не лайки харесване и си изгубим един лайк. След обед пак ще продължим, нали? След обед продължаваме да качаме видео. Топа се го заредя на 100. Аз ще идвам. Айде. Тръгваме! Аз знам как ще стане, дай да го държи. Джиги, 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 джиги. Сега ще много близо. Айде, бе! Снимам ви! Не! Сега ще е много близко до тебе. Айде! Добре, тръгваме. Ома, Янка. Тук ще го вържа, айде. Айде, ти стане много дълго видеото. Точно това трябва да стане. Точно така трябва да бъде. Да получим повече лайкове. Джиги, лайкнете видеото. Аз разбира Отнете го. И аз. Митко! Трябва да изпише Кирилка. Айде, мазна! Потегляме! Дайте! Тръгвай, Митко! Не стана! Еха! Ма, тук се намазало. Я? Чакай, бе! Аз трябва да държа на Йоди. Това сял тук, бе, Митко, бе, какво правиш, бе? Това е достатъчно, май. Не. Добре. Си го побутал, за да тръгне малко. Дай, бе. Мария, я ти снимай. Да снимам, добре. Да, защото аз не мога, а аз и на мен ми се пие вода. Снимай ги. В момента наистина. Да почвам ли? Едно! Спряли го, бе! Не! Не съм... Не знам. Не съм работила много време с телефон и затова не знам. Айде. Просто съм снимала, да. Тръгвайте! Каб Америка. Кабабар Америка! При себе. Абе, двамата се смеете, бе! Не вижте ли? Абе, снимам ви! Айде, бе! Така, побутайте ги! Така, чудесно!